Български екип направи първо проучване, с което бяха разчетени микроорганизмите в бирата. Така вече е ясно как става процесът по ферментация на пивото. За тези открития ще говорим с доктор Сергей Иванов от Центъра по биология на храните. Здравейте и добре дошъл. Разкажете ни сега, доктор Иванов, какво научихте за микроорганизмите на бирата и всъщност новото, което знаем вече за пивото, какво ни дава като предимство? Първо разбрахме, че са много. Най-вече. Допреди няколко години така битуваше дори в технолозите, мнението, че ние слагаме, ето слагаме малца, млацува много, слагаме дрожжите и се получава се ферментация и се получава бира. Като сега само да отворя една скоба и да кажа бирата, което повечето хора знаят, въпреки всичко, бирата е продукт на ферментация. Също продукт на ферментация са много други храни, примерно киселото мляко, туршиите, бозата, виното. Продуктите на ферментация са едни от най-полезните за здравето на хората, защото те доставят нещо, което в другите храни, замразените, примерно, няма. И затова тази ферментация е толкова важна. И това, което се установи, е, че освен тези дрожди, които ние слагаме в бирата за да ферментира, вътре има едно огромно съзвездие от други дрожди и много бактерии. Те са, примерно за тези две проби, които ние основно обработихме, имаме над 10 вида дрожди, 10 биологични вида дрожди и близо 150 вида бактерии. Колко време работихте над това изследване? Защото разбирам, че то е така доста непопулярно и първо по рода си. В България до сега не е правилно, а и фактически те в света се правят подобни неща от 2-3 години, откакто се разбраха така тези подробности. Това са сравнително нови изследвания с нов методологичен подход, наречен метагеномика. Може би се струва да кажа няколко думи за подхода. При този подход, понеже ние не знаем какви микроорганизми има в пивото, но как ги идентифицираме, ние извличаме тотално ДНК, която има в бирата, след това намножаваме ни определени характерни участъци. Това става посредством PCR. Хората мисля, че вече знаете какво е PCR. И след това разчитаме тази ДНК. Те се получават едни огромни файлове от гигабайти, от разчитане или секвениране на ДНК, както е популярно. И въз основа на това, след обработката, извличаме информация за видовия, пряко пъти за щамовия състав на... Всичката тази информация какво ни дава? Какво вече знаем за бирата, което до сега не знаехме и не бяхме чували? Така, знаеме, че в бирата се развиват хиляди микроорганизми. Знаеме, че в... всяко предприятие и по някой път в дори отделните съдове, повечето, не знам дали се виждат, това са едни огромни съдове, по някой път високи няколко етажа, но всеки от тези съд има характерна микрофлора от бактерии и дрожди. Говорите за полезни бактерии, нали така да отточним? Говоря за всякакви бактерии, но най-вече за полезни бактерии, разбира се. И те предават уникален вкус и свойства на бирата. Тоест, когато дори ви да произвеждате една и съща марка, ако сте един такъв производител, няма как да произведете абсолютно еднаква бира в един завод, който се намира, примерно в Англия, един завод, който се намира в България. Което е хубаво. Това изобщо не е лошо. Това значи, че всеки производител си има един уникален отпечатък, който може би поне малко, но се различава. Защото един бактерии ще се развият на едното място, други бактерии на другото място. Какво правят тези бактерии? Казвате над 100 вида. Всъщност какво правят те? Те правят различен тип ферментационни процеси най-вече. Примерно, най-многобройни в повечето изследвания са млечно-киселите бактерии. Това са същите бактерии, които правят ферментацията в киселото мляко. Обаче те правят подобна ферментация и в бирата, но леко по-различна и те предават един уникален аромат, но ако примерно се развият повече отколкото трябва, те ще направят бирата кисела и няма да ни хареса. Това означава ли сега, че като познавате толкова отблизо тези микроорганизми, самия процес по ферментация може да бъде контролиран по някакъв начин? Да, може да бъде контролиран. Най-малкото може
може да бъде контролиран състава на бактериите и примерно да кажем, ето примерно на някои места ние намерихме, че има оцетно-кисели бактерии. Нищо лошо да има оцетно-кисели бактерии, те предават също някакъв вкус, обаче нали не искаме да ги има много, защото не искаме да консумираме оцет. Ако искаме оцет, тогава ще консумираме оцет. Тоест, следейки какво има вътре, ние може да го контролираме, може и да го насочваме в определени граници. Защото се оказа, че не само с дрожжите, които слагаме, но и бактериите са важни. Тоест, откриват се много възможности и най-вече знаем всичко за този продукт. Това означава ли, че от тук нататък, ако процеса по ферментация може да бъде контролиран, казано по този начин, ще направим бирата съвсем различен продукт? Тоест, тя ще може да бъде контролирана вкусово, в някакъв срок на годност, въобще всякакви параметри. В принцип може, но не трябва да забравяме, че все пак голяма част от производството на бира са от малки крафт пивоварни, които няма да могат да си позволят този контрол. За сега дори големите тепърво научават тези подробности. Така че все пак времето на класическото производство нали, не е отминало, но нещата най-вероятно в бъдеще ще се променят. Има ли правени подобни изследвания на бирата по света и какво показват? Те близки ли са до вашите данни? Да, има правени подобни изследвания. Те тръгнаха преди няколко години от изследване само на дрожжи на ние швейцарци. Ние решихме да го разширим като включим бактериите. Бяхме изненадани от разнообразието от бактериите. Примерно в тези бира, тези марки пиво, които са правени от швейцарците, има едни дрожди. При нас има други видове, като при нас има и някои бактерии, които всъщност ние не знаем какви са. Просто отчитаме, че има някакъв неизвестен бактериален вид, който все още не знаем какъв е. Т.е. има още доста работа в тази насока. И така, би трябвало, така имаме желание да разширим и с повече марки, които да включим. Това означава ли всъщност да разширим малко разговора, като говорим за бактериите, микроорганизмите, които има в бирата, че всъщност подобна микрофлора съществува във всеки един хранителен продукт, който консумираме? Не е точно така. Съществува в ферментиралите продукти. В продуктите, които не са ферментирали, не съществува. Съществува, но тя не е жива. Тя е примерно замразен вид или са остатъци от ДНК на някои други видове. Но по принцип във всички живи същества, примерно в човека, бактериите са много повече, бактериалните клетки са много повече, отколкото човешките клетки. Това може би много хора не го знаят. Особено те са предимно в червата. Ние затова говорим за има такъв понятие чревен микробион, който се свързва с много особености на човешката физиология, също и с много патологии, т.е. много болести. Тепърво навлизат, в момента са правим страшно много изследвания точно как се повлиява човешкия микробиом от различните храни, от различните лекарства, каква влияе върху здравето на хората. Примерно, ето последното изследване, което вчетох вече, че как микробиома на столетница се различава от микробиома на другите хора. Това стана възможно благодарение на новите методологични подходи, т.е. работата с ДНК. Напредването на микробиологията. Да. Правени ли са тогава изследвания на друг тип ферментирали храни, за които говорите, за да се изследват микроорганизмите в тях? Има ли по същия начин, както и в бирата, непознати за сега и неустановени такива? Ние лично сме правили то на кисело мляко, което всъщност до сега мисля, че още никой не е повторил. И там също имаше доста изненади, които в един момент ще бъдат изнесени. Правени са на много ферментири, примерно има страшно много работа с туршии. Защото там също има уникални млечно-кисели бактерии в туршиите. Тоест, работи се по въпроса. Може ли тогава да кажем, че този тип проучвания ще открият нов начин за храните, които да имат много по-дълъг срок на годност, т.е. тотален контрол? Не бих казал да е тотален контрол. По-скоро бих казал, че целта не е точно контрола, е изучаване какво има и как да го използваме, как да разбереме промяната в него, примерно, когато се промени нещо, до какво ще доведе, какво ще бъде последствието от тази промяна. Примерно, както дадох пример, при някои болести, просто променят съотношенията на
съотношенията на различните типове бактерии. Примерно такова нещо се получава при консумацията на антибиотици. И затова консумацията на антибиотици, особено когато няма нужда, не е препоръчително. Това се знае отдавна, но сега разбираме какво ни причиняват те. Еми, не ни причиняват хубави неща. Да, не ни причиняват и резултат не е хубав определено. Нали, независимо след това дали ще готвите хапчета с пробиотици, резултатът не е хубав. Тоест, такива неща почваме да ги разбираме ще се радвам, когато това навлезе така и в по-масовата лекарска практика, резултатите от подобни изследвания да се вземат предвид. Това означава ли, че ни трябва, как да кажа, много работа още в посока на това, което и вие сам казвате, последиците, които има върху човешкия организъм, приемането на антибиотици и лекарства въобще, спрямо всички тези предимно полезни бактерии, които има в храните, които коментирах? Трябва наистина много работа, трябва и много образователна работа, защото, за съжаление, повечето хора в практиката, говоря и за лекари, говоря и много хора, които работят в хранително-вкусовата промишленост, още не разбира дори методологията, по която се работи. Значи имаме още много какво да учим в тази посока. Благодаря ви, доктор Иванов, за участието. Ние ще продължим веднага след рекламите. Останете с нас.